Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Мартин Бабуков се интересува от това каква ще е съдбата на Force India след ареста на Виджай Маля. Възможно ли е BWT, които са основният спонсор на отбора, да го купят и каква ще бъде структурата на управление в бъдеще? Значи, първо, Виджай фактически не е арестуван пряко по начина, по който ние си представяме това. Той беше извикан в полицията в Великобритания, където му беше връчена заповедта, издадена за неговия арест в Индия и така нататък, но след това си се върна в къщата си и при всички случаи живее съвсем свободно, поне на територията на Великобритания. Да, срещу него със сигурност ще има дело, вероятно ще бъде принуден по един и по друг начин в така сравнително обозим бъдеще да продаде отбора на Force India, най-малкото за да погаси някаква част от тези задължения, които има към банките в Индия и така нататък и така нататък, но как точно една подобна промяна на собствеността ще се отрази на отбора, в момента е много трудно да се прогнозира. Много трудно да се прогнозира и кой евентуално би купил отбора, дали BWT или друг партньор, настоящ или бъдещ на Виджай Маля ще е склонен на подобна сделка. Предстои да видим, като проблема и проистича в огромна степен от това, че всеки, който би искал да се включи във Формула 1 в момента, примерно чрез покупката на Force India, би искал да бъде абсолютно сигурен, наясно с това по какъв начин ще се управлява спорта в бъдеще. Тук стигаме до голямата тема, до големите разговори, които вече се водят за това как ще се разпределят приходите от Формула 1, как ще се генерират те, защото вече започна една много интересна дискусия относно увеличаването броя на състезанията, тъй като състезанията сами по себе си са генератор на изключително големи средства, които след това се разпределят между отборите. След това въпроса с телевизионните права, защото да, голяма част от телевизионните права са подписани от Бърни Екълстън с различните държави до 2020 година. Също важи, впрочем, и за домакинствата, но 2020 година не е чак толкова напред във времето. Ако някой ще инвестира в Формула 1, той ще прави план за поне развитие от 10 години напред във времето. Тъй, че естествено всеки ще се интересува от това как тези приходи, дали те ще са по-малко или повече в сравнение с сегашната ситуация, също е много интересна тема, но как тези приходи ще се разпределят, защото при сегашната структура, окей, част от парите се разпределят по-равно между всички отбори, но ще бъдат ли запазени историческите бонуси, специалните бонуси за част от отборите, за които впрочем ви разказваме в последния брой на списанието ни. Всички тези неща трябва да бъдат поне малко по-ясни, отколкото са в момента, за да се включи някой по-сериозен инвеститор, който да е склонен да купи дела на Виджай Маля и да участва с Force India. Иначе самият отбор като работа показва през последните години изключително високо ниво на организация, на познание, на решение. Така че тима се намира в добра кондиция от гледна точка на това да бъде интересен за някой да го купи, като техника, като структура, като всичко останало, но неяснотите в спорта, в близко или по-далечно бъдеще, според мен, ще възпрепятстват една такава сделка. Да, американците от Liberty Media ще направят всичко, за да се случи тя. Самия Виджай също. Така че ще е много, много интересно да видим бъдещето на Force India, тъй като то ще ни ориентира, вероятно, и за промяна в собствеността при някои други отбори, като Заубер, защото Заубер продадоха една част от собствеността си на швейцарски финансов холдинг, но се говори, че това не е достатъчно, за да бъде отбора достатъчно конкурентно способен. Просто някой трябва да инвестира в него още. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.